И здравейте хора, днес снимаме на Грани за първи път в моят канал на страшна игра. И ако ви хареса видеото, се абонирайте за канала и ударете мощен лайк. Значи, ще го направим easy. Medium. Music да има, да. Почваме. Насрал съм с хора. Да си призна. Ден е много. Вау. Ще се бужам свеж. Сега ще ми изчисти енергията. Баба за звезда. Баба звездар. Бутнах. Не, няма да бегвам. Хора, няма да я бъгвам. Защото стои като препариран гълъб. Оле! Пристигна рушевия гълъб. Майко, хора, вижте го е. Как седи. Чуди се какво направи. Каквото създание даже от никой. Кой ти буташ, бе? Та чупи масата, хора. Ари, бе, махай се. Ари, бе. Изчезвай. Ще препарирам с пушката. А така. Ти си моя. Ти си баба за милиони. Имаш да ми даваш вкусни бомбони. Абе, бабо, бе! Абе, не дай така, бе! Абе, бабо, бе! Хора... Ти си баба за милиони. Имаш да ми даваш вкусни бомбони! Хора, скривам се на топличко! Майко, идва ли? Къде си? Къде си? Само кажи. Майко, хора. И също хора, забравих да ви кажа, се абонирайте за канала на Валчо. Той има 30 и няколко абоната. Един май. Не е дошла, хора. Влизам вътре на топличко. Никой не мога да спре. Аре, влизай. О, влезнах. Хора, вижте къде съм. Майко. Бутон. Скъртих всичко. Майко, хора. Хора, ще има втора част. Втора част. Ето е бабата, бе! Бабо! Искаш ли да изядеш? Нещо вкусно. И обличително. Абе, бабо, бе! Не дай така, бе! Бабо. Добре, бабо. Тръгвай си. Айде, бутнах нещо. Край с мен. Ах, дедо. Добре. Хора, жив съм! Жив съм. Ето. Айде на котка и мишка. Хора, гледайте се. Котка и мишка. Буто. Ще бягай, бе, бабо! Абе, баба, бе! Защо така си толкова лоша? Влизам в колата, бабо. Как ще я подкарам? Стига, бе, бабе! Абе, бабе! Май само зъбите. Влизам вътре.
Само да не ме извадиш колата. Аре бе. Похалка. Влизам вътре пак. Добричко, хора. Как ме извади от колата, е? О, хора! Ти така, баба. Майко, ден 2. На ден 3 може би приключваме. Нека да почваме. Бабо, ти ако си отпред, майко. Бабе. Бра, скрием се. Бутам масата и се скрием. Трябва да знам къде е, хора. Идва. Идва бабата, бе. Абе, бабо. Бабо, тръгвай си, бе, не те искам. Сега си бутала масата, да е. Ай, тръгвай си, стара рокличка. Ще тръгнеш ли, аз ще потегля сам. Какво правим масата? Чудовище. И почва да бегам, бате! С 300! Почвам да бегам! Карай! Помощ, хора, помощ! Хора, никой не идва. Мисля да излизам. Потеглям си, сам. Сам heal me. Хора, брат. Хора, потеглям веднага. И забравя да кажа, че ако ме убие, трябва да си шлепна шамар. Значи вече трябваше да съм си шляпна. Трябва само да видя тук ли. О, хора, ма. Ах, този капан, бе, бабо, бе. Отварям. Пинтерест. Опа. Ах, хора. Хора, аз не мисля, че съм много прост. Аз се усрах. Това е тази реклама. Ще изчакаме. Заедно. Да почетем памет на моя герой. Хора, какво такова? Бабата ме победи, още те очаква отмъщение. Пранк войната започна с баба Звездара. Баба Пенка и Станката. Ще я кръстим баба Станка и надявам се видеоклипа да ви е харесал и да напишете за баба Станка нещо хубаво послание, как ще я бия по газето. И надявам се това видео да ви е харесало. Абонирайте се за двата канала, моя и на Вълняка, който се казва Валчо. Той има 31 абоната. Целта му е да стигне 100, 1000 и още по-нагоре. И на мен това ме е цвета. И абонирайте се за канала ми. Поставете по един мощен лайк и от мен